Ако мразиш понеделниците, мразиш собствения си живот. Обучили са те да живееш така. 5 дни чакаш 2. Това са 71% от живота ти на пауза. И са те убедили, че е нормално да разменяш времето си за пари, докато станеш на 65, ако изобщо стигнеш до там. Никой не ти казва едно нещо. Хората, на които се възхищаваш, са отказали тази програма. Те не са по-умни. Просто са спрели да вярват, че това е единственият път. Докато ти учеше за оценки, те учеха умения. Докато всички излизаха да пият, те строяха нещо свое. Затова днес не знаят кой ден е. Защото всеки ден им е събота. Не си мързелив, че искаш повече. Не си луд, че се чувстваш в капан. Просто започваш да се събуждаш. Клетката никога не е била заключена. Просто никога не си опитал да я бутнеш. И точно за това повечето хора ще чуят това и утре пак ще мразят понеделника.